Песен Най. В рубриката Песен Най ще чуем първата и може би единствената досега песен, изпята от български музикант на финландски език. Тя се казва "Време за любов" и се изпълнява от Димитър Попов. Той е български китарист, композитор, диригент и певец, роден в Пловдив, който вече 25 години живее в Финландия. Направил е и аранжимента на песента, записана през 2004 година от триото Хелиянка, в което Димитър Попов е участвал заедно с финландската певица Хели и акордеониста и композитор полякът Ян Доброволски. Преди няколко дни Димитър Попов гостува в радио Стара Загора, а с него разговаря Ина Николова. Много ми е приятно да посрещна в студиото на радио Стара Загора един пловдивски и европейски музикант, композитор, трубадур. Китарист, щях да кажа, но трубадур наистина включва в себе си повече неща. Димитър Попов. Благодаря сърдечно, Ина. Много се радвам, изключително и дори се вълнувам много, защото такава чест и възможност, да дойда за първи път ми се открива. Ние с теб се познаваме отдавна и това пък още повече така увеличава позитивното вълнение. Ние се познаваме от повече от 30 години. Аз изпомням едно кадрокосо момче. Ти пишеше, пееше, композираше, свиреше. Да. И в един момент това нещо се пренесе зад граница и вече 25 години ти живееш в Финландия. Да. Смяташ ли да останеш да живееш в Финландия или просто така се получи? Там ми се родиха 2 деца, но после те пък пораснаха. Честно казано, двоумя се дали да остана там да живея. Но още не съм решил нищо. Много ми се иска да се прибера и към България, ми се иска да видя и някой друг край на света. И какво се случи в тези 25 години? Твоята музикална кариера как се разви в Финландия? Представям си какво е да попаднеш в страна, чийто език не говориш, а финландския не е от най-лесните езици. Да. Как се интегрира човек в такава среда? Вярно е, че музиката е универсален език и все пак. Беше ми трудно. Първо, езика е много труден. Стар архаичен език и ми трябваше близо 4 години. И ходих и се явявах и на изпити, за да придобия в говоренето на езика ниво, за да имам право да си търся работа. Трудно беше и да се намерят приятели. Там по принцип има малко българи, по принцип, в сравнение с други европейски или части на света и така нататък. Но случая така започна, че ми се откри възможност да започна като учител по китара. Mm-hmm. Да водя курсове в културен дом, в читалища, както в България. И така. И оттам тръгна един оркестър. Да. Китарен оркестър. Не съвсем веднага. Всъщност като учител по китара започнах през 2002 година и малко след това по една стара идея или по-скоро един спомен. На улицата, в която израснах като дете в Пловдив, в прочутия квартал Кичук, Париж, имаше музикант, който беше акордеонист. И попаднах в неговата стая, която беше отделно от къщата, където някъде там на двора, и имаше стая като негов работен кабинет. Там видях по едни рафтове и по едни, където му бяха нотите на този, той се казваше Велик Петков, имаше мандолини по тия рафтове и в най-различни размери. И аз тогава го попитах, защо са тези инструменти? Аз тогава не знаех, аз бях дете. Той само ми каза, аз имам оркестър. Хайде, сега отивай си. И не знам защо този спомен е останал, но когато започнах и мина време като учител по китара в Финландия, просто някак си този спомен дойде и се възроди и си казах, защо не опитам да създам китарен оркестър? И така се тръгна на един пролетен концерт. Аз обявих тази формация, това беше май 2007 година. И така. Това бяха твои ученици? Или как? Да. Те са на различни възрасти, мъже, жени, на различни възрасти, ученици, работящи, дори пенсионери.
които се вземат които уроци са, по как се китара. казва, като хоби. Но най-голямото постижение, което е рядко си в Финландия, че такава формация, при това основана от чужденец, учител, през есента на 2022 година издадохме компакт диск. Аз съм диригент, така да и правя аранжименти. А ти не си спирал да пишеш музика междувременно също? Не, въпреки че процесът се да пишеш позабави. песни, всъщност. Да, не съм спирал. Защото ти си писал театрална музика, ти пишеше в България. А после да, ние в трябва Финландия... да кажем откъде Да. се познаваме. Да, ние се познаваме от един студентски, или как да кажа, един театър, който започна като аматьорски, после стана професионален, имаше театрална школа към него и ние двамата сме били в тази театрална школа. Той се казва Театър Апарт и съществува и до ден днешен в Пловдив. Да, точно така е. И аз бях от първото поколение актьори, които започнаха. Да. И малко по-късно дейността ми в театъра прерасна като участващ актьор, музикант и композитор. В Финландия ти си пял и в трио. Свирил, пял, как участвал си? Между другото, триото се казва Хелиянка. Хели от името на финландската певица, Ян Доброволски, който е поляк от Полша, който живее постоянно акордеонист и пианист. И аз бях китарист. Цели 15 години. С тях издадохме 2 диска, но сега от първия диск, който вече имате, една песен свалихте, която се казва Айка Раккаурен, значи време за любов. И защо ви я предложих? Защото аз съм първият българин, който е записал и пее на финландски език. Коя година записа тази песен? 2004. Но тя е композиция на Ян Доброволски и само мой аранжимент. Да, а текстът е на финландец. Какво остава от всички неща, с които си се занимавал до сега? Кое е това, с което продължаваш? Децата пораснаха и аз сега се чувствам отново малко успокоен и освободен. Композирането и писането бяха малко така поспряли. И сега наново с голяма енергия се връщам към това и просто издавам и за слушателите на Радио Стара Загора, че съм в подготовка на издаване на стихосбирка. Аз знам, че правиш свой YouTube канал. Да, също. Нека така да завършим този наш разговор и това твое гостуване в Радио Стара Загора сега. И трябва да ни обещаеш, че следващия път, когато си дойдеш, пак ще гостуваш, за да ни разкажеш какво се е случило междувременно. Ина, с най-голямо удоволствие, особено благодаря изключително сърдечно за те най-разкошни моменти в студиото на Радио Стара Загора. Благодаря. Много ти благодаря за това гостуване. Димитър Попов, трубадур между България и Финландия. Kaiken kyllä todeksi saa. Ain uskottava on mun elämän, tieni vie mua eteenpäin. Aamuruskun tulen nähdä sinut sain, siitä muuttui mun maailmain. Sut rinnalleni nyt mä haluan sinua vain rakastaa. Mä näin silmistäsi, mitä aina mä mielessäin ottanut on, kun sydän sykkii, aika on vain rakkauden. Säteilevä katseesi on ihana, loisten tumman siinä mä näen. Yön taivaan tähdet meitä katsovat, sinua vain rakastan.
näin silmistäsi, mitä aina mä mielessäin ottanut on. Kun sydän sykkii, aika on vain rakkauden. Sydän avoi sinulle on täällä ain, muistatkaan ne yöt päivätkin. Sen lämmön hellasti nyt anta voi sinua kaipaan mä.